Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем мини-игри. Разбира се, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, тази вечер съм наживо в Twitch, така че ако желаете да гледате GTA 5 Roleplay с Лоренцо, заповядайте на стрима, линк към него долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Ядеме с каква кола ще ни пусне. Ау, Итали. Добре, надявам се да е поне тунинговано. То ако не се лъжа, ми пуска тунингованата кола, която съм си запазил в гаража. Трябва да оцелем първата вълна. Той идва за мене. Айде лека, мастера БГ. Малко ме пропусна. С човек по-малко сме. Въй, той е с револтер. Въй, той е дебел. Тук ще се боря с... А! Yes, baby! Оу! Майко мила! С трима на платформа и убих най-дебелия. Ааа! Направиха ми тръшване. Мале, лошо. Майко мила, оцелех! Жив съм! Не мога да повярвам. Е, това не се случва много често да оцеля така. Здрасти, приятел. Това леко се телепортира. Синичко, ей! Можех да се насоча към това до мен. А! Той падна! Нямам идея как, ама падна сам. 2-2. Сладури! С какво си ти, султан? Оу, той е с циклон. Кафяло, ти умряха. Не успяха. Трябва бързо да обърна. Не! Не бе, бич! Блокираме. Използва си буста. Как бъгна. Абе. Йес! Умря! Две в едно. Обърнахме ги. Може и да се жертвам за тоя. Ама моя приятел е с по-бърза кола. И по-тежка. Жълто. Това намери ли? Намери, добре. Оу, моята кола издава багажа обаче. Пуши! Виждате ли някия пушек? Много лошо. Да му се не види. Пуст! Слаб, слаб, слаб! Слаб може би, слаб, слаб може би. Гледате ли? Изненада! Удри! Let's go! Мале, мале! Е, това беше мега, мега добро. Здравей. Да, ти ще ме обърнеш добре. Оп, оп. Беличко, беличко. Айде падай. Почвам ги. Първи. 10 на 10. Пая хора са. Мале, той да се опитах да го изкарам от мапа. Не, мале, на много лоша позиция съм. Айде един долу. Въй, как ме да заобиколиха. Оцелях. Брат, защо? Вагнера е толкова нисък. А, не знам. Розово, розово. Това е ли лаво? Мале, минах. Това не е розово, това е лаво. Майко мила! Леле, майко, това така беше на косъм. Ей, вързан. О, нашия слапна. Не! Ето много добре. 5 на 5. Мали бе, кълъв. А, нашия какво направи там? О, баса. О, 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 о,
Айде, лека, двойно изнасяне! 3 на 5! Абе, ти защо имаш сърце на името? Няма да ти кажа. Умря. Кажи ми да. Умря. Не! Уцах. Леле. А. Това. Кво стана? Оставете ми готова на мене. Той лагва обаче май. Оранжево. Той не го видя. Умря. Айде! GG! Скачаме от самолет. Или от хеликоптер. Или от каквото беше. И... всеки трябва да си намери кола. Оръжия. И гориво за колите. И който първи успее да завърши, печели съответно. Състезание, но не е такива каквито сте свикнали да гледате. Аз къде съм? Втори съм на опашката. Аз съм... И аз съм до тебе. Що си счувал, бе? Не, мъртвец. Айде, летс го! Мале, някой ме халоса. Така. Сега усещам, че много хора ще сбъркат къде да кацнат. Да, и аз ще сбъркам къде да кацна. Кажи ми къде. Да не ти казвам. Добре, ще седам, това съм за теб. Нали знаеш стряда къде се сяда? Ей. Как ще отвържи пър... Добре! Не съм умрял, бе! Добре, виждам автомобили пред мене. Моля, как стоите, умрях? Качи се, бе! Да, ти си умрял? Този е Инфернос. Първи чекпоинт. О, майко мила! Определено не взех най-бързата кола, но... Аз мога ли да ги сменям, те питам? Да бе! Оракъл. Има и слипстрим. 6 чекпоинта са. Мале... Аз съм сбриста, брат, напредно предаване, разбираш. Той е първи, обаче много добре се е спаунал горе. Не знам дали тази кола ще успее да оцелее до края. Оле, колко малко гориво имам! Мале, колко малко гориво ми е дало! Каква е тази кола, бе? О, искам я! Катастрофа, катастрофа! Оле, той е с 9F. Удари се челно. Удари се и в мене. Трябва да сме на колата задължително. Нямам никакво гориво! Чекпоинта ето тук някъде. Бегай, бе! Ето го. Тук има бензиностанция. А, бе, не ме бутай, ут! Втория чекпоинта на бензиностанцията. С 10% почнах да гасна! Мале, дай ми бърза кола, дай ми бърза кола. Няма бърза кола. Маняк! Стой! Аз съм с мускул кола и е много тромава. И аз ще взема мускул кола. Бързо, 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 бързо! 48% гориво. Пали! Абе, защо пада толкова бързо това гориво? Защото пада! Джестера, джестера е мой брато! Не си познал! О, мое! Ама той скачи при мен, е, what the fuck? Можем ли да читнем? Мамка му, не можем да читнем. Не! Са? Какво не направим тук? Докато се оглеждам и се ударих. Стига бе, тази трева е била висока. Оф. Благодаря. Мале, каква блъсканица стана. Нямам горил. Все да нямаш. Първия се връща, аз съм трети. О, аз си намерих обаче друг джестър. Пи!
бич! Не отзад! А така, карма. И то не мога рива, но поне поздрав. Чекпоинт! Васо, ти защо си трети, бе? Защото не съм трети. Моля си последен. Не. Не виждам мъжи обаче. Как е зарада? И аз не знам, опитах се, ама не стана. По принцип преди имаше туби. Някъде из картата. И докато го караш, можеш да ги взимаш. Ама сега са ги махнали, имаш и оръжия. Имаше и такива запукане на гуми. Абе, бегайте, бе! Ще съм ли много нагъл, ако направи така? Алелуя! Майко! Хванах най-най-най-най хубавия път, човек! Но нямам гориво. Добре, зарадих. Грейдета. Брат, няма нито една хубава кола. Ама това топи горивото като секунди, бе, човек. Да, то е на... не знам всъщност как е. Чакай, чакай! Моля ви се, направете ми път да изляза! Вич, мога да го спечеля! Взех брутална кола! Кой ще първият пред мен? На... към петия съм, мисля, че. Ти, не. Първият е пред мене! С брутална кола съм с много се. Гориво! Мисля, че горивото добре, ще некъв... ми спечели играта. Некъв ме преба току-що... просто... Така, съжалявам, Алекс. Мале, как ме избутаха. Чайте, че колите имат чупене обаче. Добре, успях да се измъкна. Да бе, некъв тапак направо ми изключи отгоре на капака ми я щупи целата. А къде? Не! Не го виждам. Стига, бе! Толкова така път не ме обидеш! Оу шит. Оу шит! Брат, по-бързо минах от тях, ама... А това е било финиша! Трети съм! Въй пич, ако знаех, че е финиша! Аз мислех, че след това има още един чекпоинт. Той е мога ме завъртя. А, аз съм хеликоптер ли, бе? Хеликоптер, хеликоптер! Ако го изпусна... Не съм видал. Как е зуба? Какво? Това е продал! Като някоя прасе на микрофона точно. Опа! Ще почнем ли днеска? Добре. Чакай, а ние сме започнали? Да, да. Ама ти ли си такъв, бе? Разбира се. Чакай малко. Ама... Банката ли да убера или... Айде, ела тука. Взимаме ключенцето. Айде в задния джоб. Вие не разбрахте ли, че... Ох, ох. Първо тия всички трябва да умрат. Айде, излизаме. Удри! Уу! Добре. Потегляме. Това малко бавничко набира, ама нищо. Миналия път къде се изтрупах още в началото, не мога да повярвам. Ето го ангел с хеликоптера. Нашия мизерник. Тя пичове... Добре, аз сега като стрелям с хеликоптера стрелям? С мишката, но и с пейса. Но още не можеш. Yeah. Трябва да изчакаш. Да. Ей, буст! Мишката, аз карам стъмпа да и малко тегава. Еми, така е. Нямаш джойстик. Имам джойстик, ама не значи не си се усъвършенствал. Е, трябва ми джойстик за тази игра, ли какво?
Хеликоптери се карат с джойстик по принцип. Абе да. Аре бе, пичове, не, защо няма никой тука? Добре, доста по-добре върви от миналия път. Ау, ама ангел ме седи мизерника над мене! Ох, не бе. Точно над мене! Не мога да го видя даже. Его. Ай, виж ме, виж ме. Видяхте, видяхте, грозен си. Стига ми толкова. Буст, дано е... Унуи, какво беше? Speed boost, не, това не ми трябва. А, Алекс ме настигна. Ох, хвана ми платното. Тука трябва да бия много тежка ръчна. Бързо! Мале, накъсвай. За малко бех отишъл. Така, трябва да се върнем в града, защото щях да изляза от града. Грейдете е тука. Добре, хвана ми линията. Колеги, колеги, отправяме се го. Северно. Опа! Зад болницата сме, колеги, по магистралата. Фу стара! Мале, изгубих контрол за секунда. Айде, чао, махам се от магистралата. Качваме се на болницата, колеги. Лека бълък! В момента сме на болницата. А, на главен гараж, колеги. Не, обръща! То Саша ми изгуби от картата. Обръща! Махай се! Леле! Охо! Въртим се! Кас! Може да стане лошо положението тук в този тунел. Аре бе, самолет! Няма ли да идваш? Лошо! Лошо, не го виждам. Ай го е. А! Кво стана? Чакай, не знам на къде да карам вече. Кво стана? О, то ме стреля! Добре, са паля капака ми! Това е много забавно, бе! Ай! Трябва да се крия вече. Смей се, смей се, аз ще ти кажа. Какво? Нямаме ракети. Няма да ти кажа. Имам, нали? Няма да ти кажа. Да, верно имам, имам, да. Защо верно, няма бустове никъде по мапа? Добре, самолета идва. Но нямам бустове. Това за малко да му отнесе. Къде е, бе? Ага. Добре, тука малко трудно ще ме оцели вече. Как спами спейса мизерното създание? Малко трудно ще оцеля, бе. Да. Не, колата ми! Оле, обърках пътя! Джамър! Speed boost, shit! Не, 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 са си брал лайката! Самолета ми... Моля ти се, пласти ме, господи! Махайте се! Майко мила! Умрах! То се гръмна някъде. И са? Ми по принцип може да респаун. Не? Направо ми даде да спектейтам? Идеално. Тука вече не мога да ме пипат. Какво казах? Бати сте слабите, значи. Самолета ми! Чакай ме! Е, бати сте слабите, значи. Чочко, чакай ме! Бати сте слабите! Чакай ме! Не, не, излитай! Стой! Излитай! Не! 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 Стой! Стой! Ще да косам! Ще да косам! Влязох! Влязох! Моля, на косам, човек! Малете ме, не излиташе! Въй! И така, мисля, че доста сполучливо се получи. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!